Преди да започнете да четете тази невероятна история за професионално възмездие и семейни истини, не забравяйте да се абонирате за канала, да оставите един лайк и да коментирате подолу. Бихте ли простили на семейството си на мястото на Зои? Съобщението се появи в семейния чат в един сряда следобед, докато преглеждах архитектурните планове за новата ни централа. Здравей, семейство! И така, финализирахме списъка с гости и го поддържаме супер интимен. Само 80 души. Каним само роднини, които наистина са постигнали нещо в живота си. Успешни кариери, утвърден живота, знаете, искаме сватбата да отразява нашите ценности за успех и съвършенство. Нямам търпение да празнувам с нашето реализирано семейство, отговорите заваляха веднага. Леле Шарън, толкова се гордея с теб, че поддържаш стандарти, Чичо Майк, това е моето момиче. Качество пред количество, братовчедът Брет, има смисъл. Бъди класна, мама, прекрасна идея. Мадисън, твоята сватба трябва да покаже най-доброто от нашето семейство. Вторачих се в екрана на телефона, гледайки как се трупат поздравленията. 43 роднини в този чат и всеки от тях хареса съобщението на Мадисън, добави празнични емотикони, похвали нейната селективност. Телефонът ми извибрира с директно съобщение от Мадисън. Здравей, Зои, само исках да те предупредя, че сватбата ще бъде много интимна. Само семейства с утвърдени кариери. Сигурна съм, че ще разбереш. Може би можем да пием кафе след медения месец, 2 сърца. Оставих телефона и се върнах към архитектурните чертежи. Асистентката ми почука на вратата на офиса. Хце Чун, изпълнителят се нуждае от одобрение за надграждането на устойчивите материали. Това ще добави $340 000 към строежа, но екологичният сертификат ще го одобри, казах. Сертификацията е по-важна от цената. След като тя излезе, погледнах пак телефона. Семейният чат се беше преместил на темата за локацията на Мадисън историческо имение в Лозарски район и за отличната работа на годеника и като финансов анализатор в средно голяма инвестиционна компания. Написах прост отговор. Поздравления, Мадисън. Желая и на двама ви щастие, после заглуших чата и се върнах на работа. Идеята, че не съм успяла, не беше нова. Това беше семейната версия от 8 години. Откакто напуснах юридическия факултет след първия семестър. Бях на 22 и следвах пътя, който семейството ми очакваше, бакалавър по политология, прием в правото, накрая работа в престижна кантора. Същият път, поет от баща ми, Чичо ми и по-големия ми братовчет Брет. Само дето мразех всеки божи ден в юридическия. Мразех конкурентната атмосфера, теоретичните дискусии, бъдещето, което виждах пред себе си, кариера, избрана да угоди на семейството ми, а не на мен самата. Така че се отписах, стегнах куфарите, премествах се в другия край на страната и започнах работа като младши дизайнер в малко архитектурно бюро. Реакцията на семейството беше катастрофална. Изхвърляш живота си на буклука, ми каза татко в един разговор, който още чувах ясно 8 години по-късно. Архитектура. Никога няма да изкараш истински пари. Никога няма да имаш престижа или сигурността на правото. Тя винаги е била непрактичната, обяви Леле Шарън по време на Деня на благодарността същата година, сякаш не седях там, гонейки творчески мечти вместо да градя истинска кариера. Мадисън, която тогава беше на 17, ме погледна с жалост. Аз никога не бих се отказала от нещо важно само защото е трудно. Опитах се да обясня, че не се отказвам, а избирам различен път, но историята вече беше написана. Зои беше разочарованието на семейството, онази, която имаше потенциал и го пропиля. Примерът заплашило, към който се обръщаха всеки път, когато по-младите членове говореха за неконвенционални кариери. Така спрях да се опитвам да ги убеждавам. Преместих се в Сиатъл, запазих самообладание и започнах да проектирам жилищни сгради, после малки търговски обекти, после по-големи и сложни структури. Преминах от онова малко студио в средно голямо, после в голямо международно архитектурно бюро.
Преди 5 години отворих собствена фирма. Chan Architecture and Design сега даваше работа на 62 души. Проектирахме 3 награждавани обществени сгради, 2 устойчиви жилищни комплекса и университетски научен център, който беше отразен в Architectural Digest. Миналата година оборотът беше $18 милиона. Тази година предвиждахме 24 милиона. Но на семейните срещи се явявах в обикновени дрехи, карах практично Subaru и говорех общо за дизайн, когато ме питаха за кариерата ми. Живеех в скромен апартамент в града, без никога да споменавам къщата в планината, която сама проектирах и построих, или крайбрежния имот, който закупих като инвестиция. Те сами бяха довършили разказа. Зои все още се мъчи, все още работи за някой друг, все още се опитва да реализира нереализуемата си мечта за архитектура. Вероятно едва свързва двата края. Оставях ги да вярват в това, защото да ги поправям означаваше да ми пука какво мислят, а аз отдавна бях спряла да се вълнувам. Изключването на Мадисън от сватбата трябваше да ме раздразни. Трябваше да ме нарани. Вместо това не изпитвах нищо друго, освен леко любопитство, колко дълго може да издържи тази конкретна фикция. Седмицата мина нормално. В четвъртък представих проектите на важен технологичен клиент, в петък финализирах договорите за реставрация на музей, а в събота бях на поход в планината с приятели, които наистина знаеха с какво се занимавам. Семейният чат продължаваше да кипи от апдейти за сватбата. Мадисън публикува снимки от пробите на роклята, флоралните аранжировки, дегустациите на торти. Всички празнуваха всяко решение, всеки детайл. В неделя след обед телефонът ми звънна. Непознат номер. Ало, здравейте, говоря ли с Зои Чун, дамски глас, професионален и уверен. Аз съм Аманда Уитмор от списание Pacific Design. Работя по нашата годишна статия за изгряващите звезди в архитектурата и вашето студио ми беше силно препоръчано. Надявах се да насрочим интервю и фотосесия. Проверих календара си. Свободна съм във вторник след обед. Перфектно. Особено се интересуваме от вашия подход към устойчивия дизайн и скорошния проект за обществения център. Тази сграда е прекрасна. Благодаря. Гордея се с крайния резултат. След като планирахме детайлите, седнах на балкона на апартамента си, скромния апартамент, онзи, който семейството ми би намерило за подходящо скромен, и се загледах в силуета на града. 3 от сградите, видими от мястото, където седях, съдържаха мои проекти. Семейството нямаше представа. Телефонът ми извибрира от съобщения от моя мениджър на проекти. Клиентът одобри окончателните планове за комплекса на крайбрежието. Подписан договор за $3,1 милиона. Шампанско утре, отговорих, абсолютно. Празненство за екипа, отгоре се появи известие от семейния чат. Мадисън публикуваше поредните постове с обратно броене до сватбата. Контрастът беше почти комичен. В понеделник сутринта бях на среща за преглед на проекта, когато телефонът ми започна да вибрира непрекъснато. Игнорирах го. Обсъждахме структурните изчисления за една сложна конзолна секция и екипът от инженери се нуждаеше от моето мнение. Когато срещата приключи 90 минути по-късно, имах 27 пропуснати повиквания и 64 съобщения, всички от членове на семейството. Семейният чат беше експлодирал. Превъртях до началото на хаоса. Всичко беше започнало със съобщение от майката на годеника на Мадисън, публикувано 2 часа по-рано. Четях списание Pacific Design онлайн и видях, че там е и братовчетката на Мадисън, Зои Чун, архитектката. Тя ли е? После Мадисън. Какво? Не, Зои работи като дизайнер някъде. Не е същият човек. Но някой беше пуснал линк, а после друг линк към профила в Architectural Digest за университетския научен център, и после линк към уебсайта на нашето студио с моята снимка и биография, съвсем ясно видими. Зои Чун, основател и главен архитект на Chan Architecture and Design. Чатът беше изпаднал в хаос.
Леле Шарън, не разбирам. Кога се е случило това? Чичо Майк. Сайтът ти казва, че основала студиото преди 5 години, Бред. Чакай. Тя е проектирала обществения център Харисън. Тази сграда спечели награди, мама. Зои, защо не ни каза? Татко, не може да е вярно. Ти работиш в архитектурно бюро, не управляваш такова, Мадисън. Толкова съм объркана. Прочетох 64 съобщения на объркване, неверие и искания за обяснения. После написах прост отговор. Информацията в сайта е точна. Основах собствено студио преди 5 години и в момента в него работят 62 души. Интервюто за списание Pacific Design е насрочено за утре. Изпратих го и оставих телефона на бюрото. Той вибрира 30 секунди без прекъсване. После заваляха директните съобщения. Мадисън, Зои, нямах представа. Защо не каза нищо? Невероятно е. Разбира се, че сте поканени на сватбата. Ще ти пратя детайлите на имейла, мама, накара ни да вярваме, че се мъчиш. Остави ни да се тревожим за теб. Защо би го крила, татко, трябва да говорим. Това е неприемливо. Семейството няма такива тайни и Шарън, казах на всички, че едва свързваш двата края. Изглеждам като идиотка, Бред. Човече, ти направо къртиш. Защо беше тази скромност? Не отговорих на никого. Вместо това отидох на обяд с екипа си, отпразнувахме договора за крайбрежния проект и се върнах към следобед на проектантска работа, която наистина имаше значение. До вечерта телефонът ми беше регистрирал 93 пропуснати повиквания. Накрая вдигнах, когато мама звънна за 7-ми път. Зои, най-после. Цял ден се опитваме да се свържем с теб. Работех. Какво ти трябва? Какво ми трябва? Трябва да разбера, защо ни лъга години наред. Не съм излъгала нито веднъж. Остави ни да мислим, че работиш за някой друг. Никога не каза, че си собственик на фирма. Казах ти, че отворих собствено студио преди 5 години на рождения ден на Чичо Майк. Ти каза, колко хубаво, мило и смени темата, говорейки за повишението на Бред. Тишина. Не си спомням. Разказах и на татко за проекта за обществения център преди 2 години. Той каза, че изглежда най-после приемам архитектурата по-сериозно и че може би ще направя истинска кариера от това. Но вие никога не ме поправихте. Никога не попитахте колко успехи имам всъщност. Мамо, опитах се да ви обяснявам през първите 3 години. Всеки път бях омалуважавана или третирана с пренебрежение. Казвахте ми, че архитектурата не е истинска кариера като правото, затова спрях да обяснявам. Въпреки това основах компанията си. Вашите предположения за моя провал не бяха моя отговорност. Не е честно. Караше стара кола. Живееше в малък апартамент. Ше се като някой, който цени повече функционалността от привидността. Като някой, който няма нужда да парадира с богатство, за да получи потвърждение, запазих спокоен тон. Обличам се професионално за клиентите си. Живея в апартамент, който отговаря на нуждите ми. Карам надежна кола. Никой от тези неща не показва провал. Вие просто решихте, че е така. Мадисън се чувства ужасно. Сега те иска на сватбата. Сигурна съм в това. Ще дойдеш ли? Погледнах календара. Сватбата беше в събота, същия ден, в който беше официалната церемония по първа копка за проекта за реставрация на музея. Проект, по който работехме от 2 години. Договор за 47 милиона. Проект, в който бях вложила сърцето си. Имам професионален ангажимент този ден. Зои, това е сватбата на братовчетка ти. Семейството е на първо място. Семейството е на първо място. Затова щях да оценя, ако бях включена в списъка с гости. Но Мадисън беше ясна, само успешни роднини. Тя не смяташе, че съм квалифицирана. Уважих това решение. Тя не знаеше. Никой от нас не знаеше.
вие не знаехте, защото никога не попитахте. Приехте го за даденост. И сега искате да пренаредя професионалните си ангажименти, защото тези предположения се оказаха грешни. Направих пауза. Не, мамо. Няма да присъствам на сватбата, но моля те, предай на Мадисън най-добрите ми пожелания. Държиш се дребнаво, държа се професионално. Има разлика, затворих, преди да успее да отговори. Интервюто за списание Pacific Design мина във вторник по план. Журналистката беше интелигентна, зададе отлични въпроси за принципите на устойчивото проектиране и интегрирането на природни елементи в градската архитектура. Фотографът ме засне с настоящите ни проекти в офиса, докато екипът ми преглеждаше чертежи и макети. Историята ви е завладяваща, каза Аманда, докато приключвахме. От напуснала правото до награждаван архитект. Какъв път само, не съм напуснала. Смених посоката, тя се усмихна. Харесва ми това. Мога ли да го използвам? Моля, статията щеше да излезе след 2 седмици, съвпадайки с техния годишен брой за изгряващите звезди. Моят координатор по връзки с обществеността вече беше насрочил последващи интервюта с още 3 дизайнерски списания. Междувременно семейният хаос продължаваше. Груповият чат се беше превърнал в ехо на объркване и обвинения. Хората спореха кой какво е знаел и кога е трябвало да го разбере. Защо съм била толкова потайна? Мадисън публикува дълго съобщение с извинение, казвайки, че е била лошо информирана за професионалната ми ситуация и че съм абсолютно поканена на сватбата, че ще ми направят място. Не отговорих. В сряда татко се появи в офиса ми. Асистентката ми изглеждаше несигурна. Кцечун, баща ви е тук без уговорка. Казва, че е важно. Пуснете го. Татко влезе бавно в ъгловия ми офис, любовайки се на прозорците от пода до тавана. Архитектурните макети, изложени на специални рафтове. Наградите по стените. Гледката към града, която струва $8000 месечно само за наем. Това ли е твоят офис? Да. Впечатляващо е. Благодаря. Седна за малко на клиентския стол срещу бюрото ми. Дойдох да се извиня. Добре, сключих ръце върху бюрото. Какво искаш да ти кажа, татко? Тук си да се извиниш за това, че 8 години омалуважаваше кариерата ми, за това, че прие за даденост, че съм се провалила, защото избрах път, различен от твоя. За това, че подкрепи решението на Мадисън да ми изключи от сватбата си, защото се съгласи с нейната оценка, че не съм успешна. Да, трябва да се извиниш. Слушам те, той погледна ръцете си. 62 годишен, успешен адвокат, човек, изградил цялата си идентичност върху професионалния успех. И не можеше да срещне погледа на дъщеря си. Сбърках, каза той най-накрая, за всичко. Исках да станеш адвокат, защото аз съм адвокат. Исках да следваш моя път, защото не го разбирах. Когато избра архитектурата, го видях като отхвърляне. Не беше отхвърляне. Беше намиране на себе си. Сега го знам. Много години наред си казвах, че си направила грешка, че си се отказала от нещо сигурно заради нещо нестабилно. Убедих се, че се мъчиш, за да се почувствам оправдан в разочарованието си. Проработи ли? Да се чувстваш оправдан направи ли те щастлив? Не, гласът му трепна. Накара ме да загубя 8 години от истинския ти живот. 8 години успехи, които трябваше да празнувам и които ме доведоха до това да подкрепя племенницата си в изключването ти от семейна сватба, защото бях съгласен с нейната оценка, че не си успяла. Останах в тишина, оставяйки го да живее с тази реалност. Общественият център, продължи той, потърсих го. Спечелил е регионалната награда за съвършенство в дизайна. Използва се като пример в програмите за устойчива архитектура. Ти си го проектирала, а когато ми разказа за него, аз го пренебрегнах. Да, и това студио. 62 служители, награждавани проекти, оборот,
който вероятно далеч надхвърля този на моята кантора. Не измервам успеха само в пари, но все пак го правя. И дори според моите тесни параметри, ти надмина всичко, което се надявах да постигнеш в правото. Просто го направи в сфера, която не уважавах достатъчно, за да забележа. Вдигна поглед, срещайки най-после моя. Можеш ли да ми простиш? Обмислих въпроса внимателно. Още не знам. Прошката не е нещо, което мога да произведа по поръчка. Прекара 8 години, вярвайки, че съм провал. Не можеш да заличиш всичко това само с едно извинение. Какво мога да направя? Започни да научаваш какво наистина правя. Не само сега, когато знаеш, че имам успех, а като разбереш защо архитектурата е важна за мен. Защо този път, макар и различен от твоя, беше правилният? Много бих искал. И, татко, спри да измерваш любовта според резултатите. Спри да правиш семейната близост зависима от параметрите на успеха. Мадисън го е научила от някъде. Наблюдавайки как функционира нашето семейство, как оценяваме хората според кариерите и постиженията им, а не според характера им, той кимна бавно. Прав си. И аз допринесох за тази култура. Да, направи го. Ще дойдеш ли на сватбата? Мадисън наистина те иска там сега. Имам церемония по първа копка за проект за реставрация на музей. Насрочена е от 6 месеца. Няма да отменям професионални ангажименти, само защото перспективата на Мадисън за моята стойност се е променила. Тя направи грешка, направи избор, основан на ценностите, на които нашето семейство я е научило. Не я виня за това, но няма и да я награждавам, като зарязвам всичко сега, когато внезапно съм сметната за достойна. Татко стана, приготвяйки се да си тръгне. На вратата спря. За каквото и да струва, гордея се с теб. Трябваше да го кажа още преди 8 години. Трябваше да го казвам всяка година от тогава, но го казвам сега. Благодаря. След като той излезе, останах в офиса си за дълъг момент, гледайки града, който бях помогнала да се оформи, сграда по сграда. Сватбата беше в събота. Прекараха на церемонията по откриването на музея, носейки предпазна каска и държейки церемониална лопата, заобиколена от членове на градския съвет, директори на музеи и екипа на клиента, които ми се довериха за своята визия. Директорът на музея изнесе реч за архитектурните иновации и културното съхранение. Кметът говори за обществени инвестиции и устойчиво развитие. После ме повикаха на подиума. Тази сграда ще остане за поколения напред, казах, гледайки тълпата, събрала се около строителната площадка. Тя ще приютява изкуство и история, ще обучава деца, ще вдъхновява творчество. Това е привилегията на архитектурата. Да създаваме пространства, които ни надживяват, които служат на общности, които никога няма да срещнем. За мен е чест да бъда част от това наследство. Аплодисментите бяха топли и искрени. Започнахме работата заедно, копаейки пръста, която щеше да се превърне в основи, стени, стаи, структура с цел и трайност. Телефонът ми вибрираше в джоба през цялата церемония. Съобщения от семейния чат, мислех си. Не го проверих. Празненството след това се проведе в ресторант в центъра. Целият ми екип присъстваше заедно с заинтересованите страни, строителните партньори, представителите на града. Вдигнахме тост за проекта, споделихме истории за процеса на проектиране, обсъдихме предизвикателствата и бъдещите иновации. Мениджърът на проекта вдигна чаша в чест на Зои, която доказа, че смяната на пътя е била най-доброто решение, което някога е вземала, всички се засмяха. Те знаеха моята история, истинската версия, а не семейната. Знаеха, че бях избрала този път съзнателно. Бях изградила това студио целенасочено, бях успяла по мои собствени правила. Най-после проверих телефона си към 21 часа. Семейният чат беше замлял часове по-рано. Последното съобщение беше от Мадисън, публикувано в 16 часа и 30 минути.
прекрасна церемония. Иска ми се да беше присъствала и на двете, беше включила снимка, не от своята сватба, а от моята церемония. Някой беше намерил стриминга на живо, който музеят беше пуснал онлайн. Снимката ме показваше на подиума с каска на главата на фона на силуета на града, по средата на речта ми за архитектурното наследство. Отдолу имаше едно съобщение от татко, ето това означава успех. Съжалявам, че ми отне толкова време да го видя. Статията с писание Pacific Design излезе 2 седмици по-късно. Изгряващи звезди в архитектурата. Зуи Чун за устойчивия дизайн и вторите шансове. Статията описваше подробно моето напускане на юридическия факултет, първите години от кариерата ми, основаването на студиото ми. Цитатите ми бяха обширни, за философията на дизайна, за създаването на пространства в услуга на общностите, за отговорността на архитектите. Цитатът, който бяха избрали за заглавие, идваше от описанието ми на момента, в който ставих правото. Аз не се отказах. Концентрирах се върху нещо, което за мен значеше повече от очакванията на другите. Мама се обади до 1 час след публикуването. Всички говорят за тази статия. Приятелите ми, роднините ни, хората в църквата, всички питат защо никога не сме споменавали твоя успех. Какво да им кажа? Не знам какво да им кажеш, мамо. Истината ни кара да изглеждаме зле. Тогава може би все пак им кажи истината. Замълча за момент. Прочетох статията 3 пъти. Говорила си за философията си, за екипа си, за проектите си. Споменала си образованието си, но нито веднъж не си споменала семейството. Нито веднъж. Не. Умишлено е, нали? Да. Семейството ми не оформи кариерата ми. Моите избори го направиха. Моите ментори го направиха. Екипът ми го направи. Защо да споменавам хора, които отхвърлиха този път още в самото начало? Това е сурово. Това е честно, омекнах леко. Мамо, обичам ви. Обичам татко, Мадисън и всички тях. Но моят професионален успех не е ваш. Вие не подкрепихте този път. Вие активно ме обезсърчавахте. Не можете да пренаписвате тази история сега, само защото резултатът е добър. И сега какво? Ще се преструваме ли, че последните 8 години никога не са се случвали? Не, ще ги признаем. Ще приемем, че вярвахте, че се провалям, и се отнасяхте към мен съответно. Ще признаем, че вашата любов беше зависима от параметри на успеха, дефинирани от вас. И тогава ще решим дали искаме да градим нещо различно в бъдеще. А ти искаш ли да градиш нещо различно? Огледах се в офиса си, архитектурните макети, екипа, проектите, които щяха да траят по-дълго от всички нас. Аз вече изградих нещо различно, казах. Въпросът е дали вие имате интерес да бъдете част от реалния ми живот или само от версията, която пасва на вашия разказ. Мадисън се обади на следващия ден. Прочетох статията, каза без стъпления. И трябва да се извиня. Наистина да се извиня. Не с обичайния показен групов чат. Добре, изключихте от сватбата си, защото мислех, че не си успешна. Защото бях научена, че успехът се проявява по определен начин – дипломи, титли, корпоративни позиции. Ти не влизаше в тази рамка. Затова те отписах, да, но трябваше да те попитам. Трябваше да бъда любопитна какво всъщност правиш, вместо да правя предположения. И абсолютно не трябваше да обявявам в групов чат, че ще каня само успешни роднини. Беше жестоко, макар и да не го разбирах тогава. Беше честно, казах. Жестоко, но честно. И честно казано, го уважавам повече от фалшивото включване. Сватбата беше хубава, каза Мадисън тихо. Но всички продължаваха да говорят за твоята церемония, за проекта за музея, за това колко впечатляващо е студиото ти. Моята сватба се превърна в тема за отсъствието вместо за присъствието. Съжалявам, че се случи така. Не дей. Сама си го докарах. Прекарах седмици в планиране на сватба, която да покаже успешните роднини,
и се оказа, че съм изключила най-успешния. Това е поетична справедливост. Засмях се въпреки себе си. Как е семейният живот? Добре. Наистина добре всъщност. Дейвид е разбиращ и мил, градим нещо истинско заедно, направи пауза. Искам същото и с теб. Не честа със сватбата, разбира се, а честа с истинската връзка. Можем ли да започнем от начало? Мога ли наистина да разбера коя си ти, вместо коя мислех, че си? Много бих искала. Страхотно. Освен това бих искала да наема твоето студио. Какво? Аз и Дейвид купуваме къща, ново строителство. Гледах портфолиото ти и жилищните ти проекти са изумителни. Искам ти да проектираш нашия дом. Мадисън, не трябва да го правиш. Не го правя, за да компенсирам сватбата. Правя го, защото си невероятен архитект и искам да живея в пространство, създадено от теб. Освен това, егоистично погледнато, искам да работя с теб, да науча как мислиш, как подхождаш към дизайна, да видя какво съм пропуснала през всичките тези години. Отворих проектния си календар. Прати ми детайлите за имота. Ще насрочим консултация. Благодаря, Зои. За това, за всичко. За това, че успя въпреки нас, а не заради нас. Наистина е вдъхновяващо. След като затворих, помислих малко. Въпреки нас, а не заради нас. Това беше най-искреното признание, което някой от семейството ми някога ми беше предложил. 3 месеца по-късно седях в бъдещата дневна на Мадисън и Дейвид, която тогава беше само основи и скеле, и преглеждахме предварителните планове. Мадисън ми задаваше интелигентни въпроси за светлината и пространството. Дейвид искаше да разбере за устойчивите материали. Това разположение на прозорците, каза Мадисън, сочейки чертежите, рамкира перфектно гледката към планината. Как го реши? Прекарах 3 часа в имота по различно време на деня, наблюдавайки как се движи светлината, къде се откриват гледките, как би се чувствало пространството през различните сезони. Добрият дизайн е в разбирането как хората ще живеят в едно пространство, а не само как изглежда на хартия. Точно това казваше статията за твоя подход. В това вярвам и аз. Преминахме през останалата част от прегледа на проекта, правейки промени, прецизирайки детайлите. Накрая Мадисън ме изпрати до колата. Семейството е по-добре, каза тя. Разбират те по-добре. Татко говори за твоите проекти на вечеря вече. Мама се хвали с теб на приятелките си. Сякаш те виждат за първи път, те ме виждат за първи път. Въпросът е дали ще успеят да поддържат тази визия или ще избледнее, след като мине новостта. Вярвам, че ще издържи. Ти ни промени. Накара ни да поставим под въпрос дефиницията си за успех. Не аз ви промених. Аз просто отказах да променя себе си, за да се впиша във вашите дефиниции. Вие сами се променихте, тя ме прегърна, преди да се кача в колата. Благодаря ти, че проектираш нашия дом и че не се отказа съвсем от семейството, дори когато ти дадохме всички причини за това. Семейството е сложно нещо, казах. Но си струва да опитаме да градим нещо истинско, когато хората са готови да се стараят. Върнах се в офиса. Нескромния апартамент, а истинския офис, онзи, който бях спряла да крия. Имах преглед на проект след час, среща с клиент след това и празнична вечеря за повишението на член от екипа. Телефонът ми извибрира от съобщение в груповия чат. Татко беше публикувал снимка от юридическа конференция, където някой представил пример за обществена архитектура. Моят обществен център Харисън беше на преден план. Момент на таткова гордост, беше написал. Те не знаят, че е на дъщеря ми, но аз знам. Беше нещо малко, но истинско. И най-после беше истината. Надяваме се, че историята на Зои ви е дала кураж винаги да следвате собствения си път. Ако този разказ ви е харесал, абонирайте се за канала, оставете един лайк и коментирайте подолу. Кой е бил вашият момент на най-голям успех, въпреки критиките на околните?